Напред е по-забавно. Около 200. Опа. Катерим към вихря. Здравейте, хора! Тези от вас, които не ме познават, сигурно си мислят какъв е този циркаджия. Нека ви се представя. Казвам се Денислав и отскоро се занимавам с планинско бягане. Скоро, от около 2 години и половина, започнах така на шега, записвайки се за едно състезание в родния ми град Троян. Първото издание на Троян Рън. И всъщност от тогава планинското бягане е неизменна част от живота ми. Относно видеята, това е първото така по-сериозно видео, което правя, свързано с планинско бягане. Имам едно участие в видео на Деница Желязкова, което е за Славеви планини състезанието. Дени, поздрави! От тогава така ми подейства мотивиращо, бих казал. И ето ме сега, правя първото си видео. Става въпрос за Пирин Екстрим, както сте разбрали от заглавието. Състезанието е утре. И всъщност, какво да кажа за него? Хвана ми окото още преди около 2 години, когато започвах. Гледал съм интро или някакво аутро от състезанието и си рекох, това състезание е супер, искам да участвам един ден и този ден е утре. Доста предизвикателно, с много денивелация, на моменти опасни участъци, но аз не се плаша от това. Даже обичам по-технични трасета. Денивелацията също не ме плаши и мисля, че ще се справя. Да, опитът ми не е голям, но пък кой знае. Едва ли ще гоня някакви времена конкретни, но бих си поставил някаква цел за под 8 часа, може би, което е прекалено оптимистично, предполагам. Ще се рекат някой от вас, не знам, но нека видим все пак. Останете до края на видеото, за да видим дали предположенията са ви верни. И така, взимам ви утре с мен на старта и действаме. 45 секунди. Чакаме. По-важно е после. Добре. След 8 часа. 30 секунди. 30 секунди. Респект. Двадесет. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3 километър. Още сме по някакъв асфалт. Няма свърши скоро. Естествено тръгнах бързо. Ама няма за къде да се бавим, да. Пети километър. Все още по стандартите на трасето обегаемо. Не, че ме е до снимки, ама това бари трябва да снима. С колегата катерим. Километър 8 и 400 и продължавам. Абсолютна красота. Интересно е, че не бивам красота в този стръмен байер, но е красиво. Добро. Ама ми трябва двете ръце, така че продължавам с двете щеки. Хайде! Хвърлих водите. Почти 10 км. 1200 д. Голямо катерене. А там това ни очаква. Ама тук още едно доста катерене. Така че стига съм говорил. Ами да, продължавам. Ето това чакам 2 години. Кръста. Тук си имаме и въженце. Опа. Ако напряко минавам, не е най-добрият вариант. Ама ще стане. Както се казва, бегаемо.
Напред е по-забавно. Малко отвес. Когато казах съжалявам за нощите дните, на себе си прощавам, познавам тишината, когато скачам на дълбоко вътре в мен. Ето виж, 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 давам ти любов. Ето виж, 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 давам ти живот, ръката ми хвани. Тук е твоя дом, тук е твоя дом. Сърце ми трепна, мали, душа ми трепна, мали, в очи огън бе, мали, дай ми го, дай. 12 км, 1800 изкачване. В очи огън бе, мали, дай ми го, дай, дай, дай ми го, дай. Ще те сочат с пръст, ще ти казват как, така, така, чужди правила. Ти ли си това или е друг, но твоята душа иска свобода и тя е тук, точно тук. Дори да са скъсани търлиците, ще летя до птиците. С вятъра се гоним горе, горе, гоним се през 9 планини. В 10-та дори ще те намеря, ще те намеря. Ето виж, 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 давам ти любов. Ето виж, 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 давам ти живот, ръката ми хвани. Тук е твоя дом, тук е твоя дом. Сърце ми трепна, мале, душа ми трепна, мале, в очи огън бе, мале, дай ми го, дай, дай, дай ми го, дай. Сърце ми трепна, мале, душа ми трепна, мале, в очи огън бе, мале, дай ми го, дай, дай, дай ми го, дай. Сърце ми трепна, мале, душа ми трепна, мале, в очи огън бе, мале, дай ми го, дай, дай, дай ми го, дай. Сърце ми трепна, мале, душа ми трепна, мале, в очи огън бе, мале, дай ми го, дай, дай, дай ми го, дай. Отворих си очите, сега избирам новото начало. Дишам от мечтите, пътеката е празно огледало. Чувам тишината, има своя глас и звук, но не мълчи. Отворих си очите, когато казах съжалявам за нощите и дните. На себе си прощавам, познавам тишината, когато скачам на дълбоко вътре в мен. Ето виж, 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 давам ти любов. Ето виж, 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 давам ти живот, ръката ми хвани. Тук е твоя дом, тук е твоя дом. Лека. Очи огън бе, мали, дай ми го, дай, дай, дай ми го,
сочат с пръст, ще ти казват как. Така, така, чужди правила. Ти ли си това или е друг, но твоята душа иска свобода и тя е тук, точно тук. Дори да са скъсани търлиците, ще летя до птиците. С вятъра се гоним горе, горе, гоним се. През 9 планини, в 10-та дори ще те намеря, ще те намеря. Виж, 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 давам ти любов. Ето виж, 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 давам ти живот. Ръката ми хвани, тук е твоя дом, тук е твоя дом. Сърце ми трепна мале, душа ми трепна мале, в очи огън да мале. Дай ми го, дай ми го, дай. Сърце ми трепна мале, душа ми. 13 км. Лошо, че останах без вода. Чак до хижа Вихрен, което е доста далеко, може би 5-6 км. Ама ще се избутам. Едни симпатяги ме спасиха с вода. Цяла бутилка си напълних. Направо като ангели се появиха, защото имам едно изкачване на Вихрен и спускане до хижда Вихрен, което е доста. Плана ми пада. Само хубави работи. Тук едно приятелче, въобще не го е страх. Малко само. Ей, Салтур. Уникално. Уникално. Това нещо трябва да го кача. Чудесно. Катерим към Вихрен. Някаква верига. Май ще е без нея. Старалицата как върви? Айде, връх Вихрен. Снимам и аз. Снимате вие? По-вляз? Отметнахме го. Готов съм, аз продължавам. Всичко хубаво. Ами, нищо се не вижда. И газ към хижа Вихрен, където е пункта.
към хижа Вихрен. Тя не замисля. Так му се измиха ръцете. Това нарочно го направи, нали, за да може втори път да минеш на къснеш. Да. Вижте, хора, това е златна жена. Така, кажи! Ето, казвам, Златна жена. пунктът е страхотен. Те точки са. Вие си поличка, да масажират ме. Да, сигурна съм, че... И най-много се запави. Тръгвай, да не ти стане прекалено хубаво. Това ми стана, това. Цял банан за изток. Ще прием, благодаря. Да, хора. Само секунда. Браво, браво! Кола пия само по състезания. Ама помага. Хора, катери към Тодорка и съм в малко насипно състояние. Проблеми с стомаха, такива истории. Ама качали е. Надолу е само спускане. И така. Какво езерце? Баси Тодорката. Случайно ако са ми сини устните от боровинки, не от друго. Нямаше вина на пункта. Къде не остана? Хора, е там отдолу е пункта. Оттам катерим. Оттам катерим. Това, което ви показах преди малко, не е Тодорка. Тодорка явно това отпред, тъй като минахме няколко връхчета. Има още малко. Бяхме там горе. Часовник показва почти 25 км и 3000 нещо денивация, така че не остана. Чак ме неприятно да се показвам в това състояние. Това е ситуацията. Опа. Са пред камерата. Отдалеко се чувате. Супер. Хора, 27 км, почти 28. Натискам надолу.
опитвам се да си изпълня целта, която казах в началото на видеото. И така, нека видим. Ще те сочат с пръст, ще ти казват как. Така, чужди правила. Ти ли си това или е друг, но твоята душа иска свобода и тя е тук. Точно тук. Дори да са скъсали търлиците, ще летят до птиците. Святъре се гони, гони се. Виждаме се края. 7:33 сега. Един момент. Денислав Стефанов.